След рекламите вие сте с Култ, а в следващите минути следва интересна среща с един от малкото младежи в България, които са наследници на древен, но изчезващ занаят – подковаването на коне. Цвети Петрунова и операторът Красимир Първанов разказват сега. Много често се случва аз да изчезна за часове от лицето на земята, така да кажем. Никой не знае къде съм, само аз и коня. И това е абсолютно начин, в който дори да не искаш, ти не можеш да мислиш за нищо друго, освен за заобикалящите в момента, за момента сега. Единственото, което чувам тогава и наистина не мога да се сетя просто за друго, са тропото на копитата и песните на птиците, тъй като те са доста шумни тук. От Изгрев до Залез. За него полетата с огнено-червени макове около село Войнеговци са втори дом. А пътят от работата с деца в базата до родния му нови Искър обикновено се случва на кон. За 11-класникът Виктор животът сред арабски жребци и неговата кобила Зара е най-важният урок по доверие в природата. Това ли е твоето момиче? Да, това е моя партньор в играта. Тя за мен е много неща, най-вече е подкрепа. Какво трябва да направя, за да станем приятели с нея сега? Първо много важно за конете е да подушат. Ти виж, тя в момента е леко напрегната, ти си по цялата изстойка. Но след като е подушила, тя вече е разбрала доста голяма част от твоите намерения. Конете по принцип, към непознати хора са доста така съмежливи от към главата. Пробай да погаши е така. Добре. Здравей, Зара. Ето. Щом седи, значи това е хубав знак. Показва, че тя не се притеснява от теб, защото ако коня се притеснява, то никога няма да остави да пипаш главата му. По принцип, най-хубаво след като те подуши коня, да използваш основно врата му като средство на допир, защото там не се притесняват чак толкова. Така изграденото доверие подтиква Виктор да хване пилите, няколко големи ножа и да се впусне в тънкостите на подковаването, ставайки най-младият наследник у нас на този стар занаят. Конете винаги ми е много интересно какво има и какво ще се прави, дали няма нещо за ядене. Най-трудно ми беше да се науча, може би, да работя с копитото по всякакъв начин, защото много добре осъзнавам колко е опасно това за коня. Всяка човешка грешка може да му коства много. И мен съм се преглътнал, не се притеснявам от травмите, които могат да последват от подковаването, защото все пак работим с краката на коня, те са основната му защита. И то сме в много голяма близост, с много остри инструменти. Но иначе така, от действията, които се извършват, може би най-страшно е забиването на клинеца. Защото ти се налага да забиеш желязо буквално в кръка на коня, без да го подеш, без да му създадеш проблеми. И трябва на изцяло твоя преценка да видиш как точно ще излезе този клинец, да няма да влезе прекалено дълбоко и съответно да създаде проблеми и ще излезе по правилния начин. Се получи, където си търкал повече. Тук имаш ръб, тук имаш той. Моя баща в ездата може би е Ивайло Иванов. Той е моят треньор, моят учител във всички неща, които знам около конете и за тях. И съответно той е първият човек, който и търся тук, за да поздравя, да видим какви са ни задачките. Можете ли да си представите да застанете под един танцуващ 500 кг кон? И вие да бъдете единия му крак, на който той танцува. Той няма да се спре. Гордете ли се с него? Гордея се, да. Най-много се радвам, че иска да учи. Момичетата впечатляват ли се от това, с което се занимаваш? Интересна истината, предпочитам конете да се станат моето място, място, от което мога да избягам от хората. Защото ако почна да водя приятелките тук, някакси къде остава за мен спокойствието и уединението. Искам да живея тук и дори да пътувам по света, се надявам винаги да мога да се върна тук, защото изключително много харесвам нашата държава. Чисто погледнато от към природа, от към култура. Сега Софийския регион не ми е точно любима. Много харесвам Асеновградски и източните Родопи. И се надявам, че мога да имам къща с голям двор в предверието на планината. Нали, така да е още по-равно. Искам през нея да минава поток. И около потока да има няколко брезички и вътре конете. Поне един или два от тях да взема с мен, така да им дам заслужената почивка, че съм абсолютно щастлив.